Добро утро, драги зрители на БНТ 2. От катедралния храм в Благоевград, Въведение Богородично, ви предаваме Светата литургия, която ще започне всеки момент. В днешния неделен ден, 20 декември, по традиция това е празникът на Свети Игнатий и Богоносец Игнажден, макар службата му да беше изтеглена в вчерашния предишния ден, заедно с свети мъченик Бонифаций беше честван той. В днешния ден църквата е отредила също така да се празнува и паметта на свети Йоан Кронштадтски, един руски светец, живял до началото на 20 век, който е бил кръстен на свети Йоан Рилски, така че това духовно ни свързва и с него. В днешния неделен ден Светата литургия тук ще бъде извършена от Неврокопския митрополит Серафим, заедно с проторей Кирил Котев и дяконите Ангел Вангелов и Павел Павлов. Песнопенията изпълнява, както обикновено, смесеният хор за източно-църковно пеене на Неврокопска митрополия и иеромонах Неофит Рилски, създаден и ръководен и в момента от професор Йоанис Папахронис. Владеещият глас през тази седмица от осмогласието на византийското пеене е трети глас. На този глас сега хората изпълнява и славословието, последната голяма песен от утринната, която завършва. Всъщност служителите излизат от светия алтар, за да застанат в средата на храма, където архиереят, митрополитът, ще остане до малкия вход. Тази неделя е също така и неделя преди Рождество Христово. От днешния ден, 20 декември, започват няколко дена, наричани предпразненство или предпразненствени дни за Рождество Христово. В тях се говори за Христовото Рождество, станало преди 2020 години в Палестина, в малкия градец Витлеем, южно от Йерусалим. Днешната служба включва песнопение както за неделния ден, тъй като всяка неделя е едно припомнене на Христовото възкресение, или както се изразяваме, това са възкресни песнопения. Така също се съчетават, комбинират се и с песнопение в чест на Рождество, настъпващото Рождество Христово. С тройно седи и Боже завърши великото славословие и завършва утрината с възкресния тропар. Днес стана спасението на света. Възпяваме възкръсналия от гроба и началника на нашия живот, който със смъртта си разруши смъртта, дари ни победа и велика милост.
благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно, и во веки веков. Дяконът призова благослови Владико и свещеникът даде началният възглас на литургията. Благословено е царството на Отец и Син и Свети Дух сега и всякога и във вечни векове. Амин. И Господу помоли, Господи, помили. Старшият от дяконите започна великата ектения. Едно последование от 12 прошения, на които хората отговаря с Господи, помилуй. За мира от небето, за спасението на нашите души, за мира на целия свят, за благопреуспяването на светите Божии църкви и за единението им, за този свети храм и за тия, които с вяра, благоговение и страх Божий влизат в него, за високопреосвещение митрополит Серафим, за всички църковнослужители и за народа на Господ да се помолим. Благочестивом и православном българском народе и о христолюбивем нашем воинстве, Господу, за благочестив и православен български народ, за правителството и воинството му на Господ да се помолим. Покорити под нози всякого врага и супостата, Господу помолимся. За да му помага и да покори под нозете му всеки враг и противник, на Господ да се помолим. За този град и за всеки град и страна и за уния, които с вяра живеят в тях, на Господ да се помолим. За благорастворението на въздуха. Тоест, въздухът да бъде с добри, с полезни съставки, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, на Господ да се помолим. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение, на Господ да се помолим. Святаго Своего гласа нашего, и исцелите болезни смертни, одержащия нас, и потоки беззаконие, смутившия нас, и сушите, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Кое же скоре изяти нас от сете смертних и от болезни адових избавити, Господу помолимся. Господи, помилуй. Тук се прибавят и специални прошения във време на епидемия, за да прости Бог всяко съгрешение, волно и неволно, на своите раби, за избавлението и освобождаването ни. За да чуе от светия си храм нашия глас и да изцери смъртната болест, която ни е обхванала, и да изсуши потоците на беззаконията, които ни смущават, за да премахне бързо от нас смъртните примки и да избави от адови болки, за да продължи милостиво на рабите си времето за покаяние и да не ги посече безвременно като неплодната смоковница, но с добросърдечие да укрили и да напои с русата на милосърдието, като човеколюбиво очаква плодовете на нашето покаяние и обръщане. На Господ да се помолим.
со всеми святими поменувши сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. С завършителното прошение към Света Богородица и към всички светии, завършва ектенията. Благослови душе моя Господа, благословете си Господи. Хорът запява първи антифон, който е 102-я псалом от Псалтира. Този сборник от Библията са 150 псалми. В 102-я псалом, който пее в момента хорът, се казва: благославяй душо моя Господ и цялата е моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Благославяй душо моя Господ и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избавя от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрости, насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища на Моисей и на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и многомилостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето от запад, колкото е високо небето на земята, толкова е велика милостта на Господ към ония, които се боят от Него. И колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милва синове, тъй и Господ милва ония, които му се боят. Защото Той знае нашия състав. Помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят. Тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече не го познава. А милостта на Господ е от века и до века към ония, които му се боят. И правдата му е върху синовете на синовете, върху поколение след поколение, над онези, които пазят завета му и помнят неговите заповеди, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Виждаме на екрана иконата на свети Игнатий Богоносец, която е изложена за поклонение и в вчерашния, и в днешния ден, който, както споменах, традиционно е честван като ден на свети Игнатий Богоносец, Игнажден. Благословете Господа всички Негови ангели, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото Му. Благословете Господ всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята Му. Благославяйте Господ всички Негови дела и всички места на Неговото владичество. Благослови душо моя Господ.
слава на Отец и Син и Свети Дух и сега и всякога и вечни векове. Амин. Както го наричаме това краткото славословие към Светата Троица. И повтарят първия стих. Благослави душо моя Господ и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свято име. Пак със мир на Господа се помолим, призовава дяконът. По време на пеенето на първи антифон, свещенослужителите, включително и архиерея, който е в средата на храма, тихо казаха молитвата: Господи Боже наш, който имаш власт несравнима и слава непостижима, милост неизмерима и човеколюбие неизразимо, сам, Владико, по Твоето добросърдечие, погледни на нас и на този свят храм и прояви към нас и към ония, които се молят с нас, Твоите богати милости и Твоите щедрости. С възгласа, защото Твоя властта и Твоя царството и силата и славата на Отец и Син и Светия Дух, завърши ектенията отец Кирил, а хорът запява втория антифон от литургията. Тези песнопения се наричат антифони, буквално провеждани понякога като противогласни, защото са пеели два хора, ляв и десен, и съответно се редуват. Пее единият, след това другият продължава или отговаря. Вторият антифон съдържа 145-я псалом. Не го пее в момента хорът, а в текста му се казва: Възхвалявай душо моя Господ, ще възхвалям Господ в своя живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Не се надявайте на князе, на човешки синове, в които няма спасение. Ще излезе духът му и ще се върне в земята си, а в този ден ще погинат и всичките му помисли. Блажен е оня, комуто Бог Яковов е помощник и упованието му е на Господ своя Бог, който сътвори небето и земята, морето и всичко, което е в тях. Той храни, запазва истината навеки, извършва съд над обидените, дава храна на гладните. Господ освобождава окованите, Господ умъдрява слепците, Господ вдига падналите, Господ обича праведниците, Господ запазва пришелците, сирак и вдовица приема, а пътя на грешните ще погуби. Ще се възцари Господ вовеки, Твоят Бог Сионе е в род и род, в поколение и поколения. И хорът ще завърши втори антифон с древната песен: Единородни сине и Слово на Бога. Песен насочена към Иисус Христос. Единородни сине и Слово на Бога, ти си безсмъртен и благоволи заради нашето спасение да се въплатиш от Святата Богородица и винаги Дева Мария. Без промяна си станал човек, а когато се разпъна, Христе Боже,
със смъртта си порази смъртта. Ти си един от Святата Троица, прославен заедно с Отец и Свети Дух, спаси ни. Свещениците тихо казаха молитвата: Господи Боже наш, спаси народа си и благослови наследството си, запази членовете на Твоята църква, освети уния, които обичат благолепието на Твоя дом и ги прослави с Твоята божествена сила и не остави нас, които се уповаваме на Тебе. Дяконът казва поредната малка ектения. Дичицу нашу Богородице, Пресно Деву Марию, Пресвятаю Богородице, спаси нас. Со всеми святими поменувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, защото си благ и човеколюбив Бог, и на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, въздаваме слава сега и всякога и във вечни векове. Амин. Свещенослужителите тихо казват следната молитва: Ти, който си дал тия общи и единодушни молитви, който си обещал на двама или трима съгласили се в Твое име да изпълниш молбите им, сами сега изпълни просбите в полза на Твоите ръби, като в сегашния век ни даваш познаване на Твоята истина, а в бъдещия ни даруваш вечен живот. Хорът казва речитативно най-напред изречението на благоразумния разбойник на кръста, който се е разкаял и е поискал от Христос: Помени ме в царството си, Господи, когато дойдеш в царството си. И след това блаженствата, тези изречения, които Исус Христос казва по време на своята проповед на пленената, и са записани в пета глава на Евангелието според Матей: Блаженни бедните духом, защото тяхно е царството небесно. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блаженни чистите по сърце, защото те ще бъдат те ще видят Бога. Изреченията на блаженствата служат като въвеждащи тропарчета, специални от канона за днешния ден, които се пеят посветени в неделен ден, обикновено на Христовото възкресение. Възкръснал от мъртвите, Ти избави нас от страстите, Господи, се казва в този тропар. Спомни се за нас в Твоето царство. Блаженни изгонените заради правда, защото тяхно е царството небесно.
срещу на служителите казват и молитвата на малкия вход, който ще бъде извършен всеки момент. Излизат от северния вход на алтара свещено служителите с Евангелието, което пренасят през целия храм, за да го поставят на светия престол. А през това време свещено служителите тихо казват молитвата: Владико, Господи Боже наш, който си установил на небесата чинове и воинства на ангели и архангели и служби на Твоята слава, направи, щото и този наш вход да се извърши заедно с него и входът на светите ангели, които заедно с нас да служат и да славословят Твоята благост. Продължава да пее тропарите, вече посветени на Рождество Христово, на предпразненството и на Света Богородица, родила Спасителя на света. Предпоследният тропар предстои да се изпее. Двамата дякони, свещеника, са готови да тръгнат всеки момент от северния вход. Ще дойдат до архиерея, който стои в средата на храма и заедно с него ще влязат в светия алтар. И сега, и всякога, и във вечни векове. Амин. Запява хорът. Следва последното тропарче. Дава двусвещника и трисвещника на митрополита, който ще благославя с тях, пейки входното песнопение. Премъдростта е това. Нека застанем прави, призова дяконът на Църковнославянски, и архиереят запява: Дойдете да се поклоним и да паднем пред Христос. Придите, поклоним се и припадем ко Христу. Сини, Сине Божи, воскреси из мертвих поющия Алилуия.
Сине Божий, възкръснал от мъртвите, спаси нас, които ти пеем, алилуия. Пее архиереят, а хорът отговаря на неговите кръстообразни благословения с думите на много елета владико. Втората част на песента повтаря и хорът: Сине Божий, възкръснал от мъртвите, благослови нас, които ти пеем, алилуия. Архиереят вече влиза в светия олтар, където ще остане до края на светата литургия. Архиереят не излиза от олтара и на великия вход, когато свещенослужителите ще пренесат светите дарове. Тоест дискуса с агнеца, с хляба, който ще бъде претворен в тяло Христово, и чашата потират с виното и водата в него, които ще бъдат претворени в кръв Христова. Архиереят изпя тропара, водещата песен на през тази седмица, когато е господстващ третия глас: да се весели небето, да се радва земята, се казва в него, защото с мишцата си Господ одържа победа, с смъртта си победи смъртта, стана първороден от мъртвите, избавени от утробата на ада, и дари на света велика милост. Хорът пее песента на предпразненството, тропара на предпразненството. Приготви се, Витлееме, се казва в него, отвори се за всички Едеме, Едем, раят. Радвай се, Ефрате, понеже дървото на живота процъфтя в пещерата от Дева, чиято утроба се показа като духовен рай, в който е божественото насъждение. От него като ядем, ще бъдем живи и не ще умрем като Адам. Христос се роди, за да възстанови падналия преди образ. Велики са подвизите на вярата. Сред пламъците тримата момци се радваха, като върху тихия вода, и пророк Даниил посред лъвовете се показа като пастир на овце. По техните молитви, Христе Боже, спаси душите ни. И тропара на въведение Богородично, на който празник е посветен този храм, в който се извършва днес богослужението. Днес е начало на Божието благоволение и предвещание за спасението на човеците. В Божия храм Дева тържествено се явява и на всички Христос предизвестява. Към нея нека и ние погледнем велегласно да възпеем: радвай се, изпълнение на промисъла на Създателя. Хорът пее кондака за днешния неделен ден на трети глас. Хорът пее кондака.
и кондака на предпразненството на Рождество Христово. Девицата идва в пещерата да роди неизказано пред вечното слово. Ликувай, Вселено, като слушаш. Прослави с ангелите и пастирите пред вечния Бог, който пожела да се яви като млад. Да се помолим, призвава дяконът. Святе си Боже наш, и Тебе славу и Святую песен насиламе. Боже наш, и на Тебе слава и Тресвятата песен въздаваме на Отец и Син и Свети Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Хорът запява Святи и Боже, Трисветата песен. Святи и Боже, Святи и крепки, Святи и безсмъртни, помилвай ни. Тя се изпълнява трикратно, но когато служи архиерей, епископ, митрополит, патриарх, тогава и от Светия олтар се изпълнява също три пъти. Oh.
разделно пеене на части на Светия Боже от свещенослужителите в алтара. Архиереят извършва трикратното благословение към народа. Към средата на храма, след това към южната и към северната част. Светия Боже, първата част на Светия Боже, втората част Светия Крепки, третата Светия Безсмъртни и накрая ще завършат с помилуй нас думите. В това благословение се казва: погледни от небето Боже и виж и утвърди това духовно лозе, което насъди твоята десница. Погледни от небето и виж и освети това духовно лозе, защото го е насадила твоята десница. Образът за църквата като духовно лозе е от една образна реч, притча на Исус Христос, която той казва по време на своята прощална беседа с учениците си, преди да бъде заловен, съден и разпънат на кръст. И тогава той казва: аз съм лозата, вие сте пръчките. Не можете да давате плод, ако не сте върху лозата, ако сте отсечени. Защото отсечените пръчки изсъхват и биват хвърлени в огън. Господи, спаси благочестивите, призова дяконът, което повтаря хората. И чуй ни, Боже. Главата на Българската църква, сега и за главата на Неврокопската епархия, митрополит Серафим. Хората изпълнява многолествието. Ще последват двете четива от апостола и от Евангелието. Апостолското четиво за днешния ден, в който се поменават и всички предци на Иисус Христос по плът. Е от 11 глава на посланието до евреите. Хорът пее последното Свети Божие, след което четецът ще прочете апостола. Всички. И на Твоя дух отвръща четеца. От име на апостола Клавдий IV,
молитва святих триех отроков. Благословени си, Господи Боже, Отец наш, и хвално и прославлено имя Твое повеки. Преди четивото хората изпълнява прокимена пред текст преди апостолското четиво, което е молитвата на светите три отрока, които са били хвърлени в пеща в Вавилон по време на вавилонския плен на еврейския народ и които с вяра в Бога са пеели: благословен си Господи Боже на отците ни, и хвално и прославлено е Твоето име вовеки. Нашите отци, и хвално и прославлено е Твоето име вовеки. Гедеона, Барака, Самсона и Евтая,
за Давида и Самуила и за другите пророци, които чрез вяра победиха царства, вършиха правда, получиха обещания, затулиха уста на лъвове, огасиха огнена сила, избягаха острието на меча, от немощни станаха крепки, видоха силни на война, обърнаха на бяг чужди пълчища, жени приеха умрелите си възкръснали, други пък бяха измъчени, като не приеха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Други пък изпитаха под игранти и бичове, а също окови и затвор. С камъни бидоха избити, с трион рязани, на мъти подлагани, умряха с меч убити, ститаха се в овчи и кози кожи, лишавани, оскърбявани и измъчвани, тия, за които светът не беше достоен, ститаха се по пустини и планини, по пещери и земни пропасти. И всички тия, макар и да бяха засвидетелствувани чрез вярата, не получиха обещаното, защото Бог предвидя за нас нещо по-добро. Та без нас да не пусти. Мир на Тебе, който чете. В този откъс от Евангелието според евреите, 11 глава, от посланието до евреите, 11 глава, ние чухме споменаването на отците на еврейския народ, от който е произлязъл по плът Исус Христос. Там се говори за вярата, за надеждата на Бога и на Авраам, и на други също така отци, които с вяра в Бога са следвали Неговите заповеди. И въпреки всичко, казва накрая апостолът, Бог предвидя за нас нещо по-добро, за нас, които живеем след Христовото раждане и Христовото възкресение, след идването на Спасителя, който донесе и спасението на света. Да, всичко това, което са получили като Божие благословение древните, е било несравнимо по-малко от това, което ние сме получили чрез изкуплението, което извърши със своята кръстна смърт Иисус Христос. Хорът сега изпълнява трикратното Алилуя, въвеждано с стихове от четеца. През това време дяконът извършва и каденето в Светия алтар пред иконите и към народа. Аллилуйя!
Дяконите изнасят Евангелието от светия олтар и застават в средата на храма, откъдето ще прочете старшият от дяконите евангелския отказ за днешния ден отреден, както стана дума, денят, в който си споменаваме предците на Исус Христос по плът, така както са записани в родословието му в Евангелието според Матей, първа глава. Апостола и евангелиста Матея, да даст тебе глагол, дяконът каза: благослови, Владико, мене, който ще благовести от Евангелието на свети евангелист Матей, и архиереят произнесе благословението. Премъдростта е това, нека прави, чуем и слушаме Светото Евангелие. Мир на всички, благослови архиереят. Ще се чете от Евангелието според Матей. Слава на Тебе, Господи, каза хорът. Син Давидов, син Авраам, Авраам роди Исак, Исак роди Яков, Яков роди Юда и братята му, Юда роди Фарес и Зара от Тамар, Фарес роди Есрома, Есром роди Арама, Арам роди Аминадава, Аминадав роди Наасон, Наасон роди Соломона, Соломон роди Вооза от Раав, Вооз роди Увида от Руд, Увид роди Есея, Есея роди цар Давида, цар Давид роди Соломона от Уриевата жена, Соломон роди Рувоам, Рувоам роди Авия, Авия роди Аса, Аса роди Йосафа, Йосаф роди Йоарама, Йоарам роди Озия, Озия роди Йоатама, Йоатам роди Аказа, Аказ роди Езекия, Езекия роди Манасия, Манасия роди Амона, Амон роди Йосия, Йосия роди Йоакима, Йоаким роди Йехония и братята му през време на преселението Вавилонско, а след преселението Вавилонско Йехония роди Салатиила, Салатиил роди Зорувавеля, Зорувавел роди Авиауда, Авиауд роди Елиакима, Елиаким роди Азора, Азор роди Садока, Садок роди Ахима, Ахим роди Елиуда, Елиуд роди Елеазара, Елеазар роди Матана, Матан роди Якова, Яков роди Йосифа, мъж на Мария, от която се роди Исуса, наричан Христос. И тъй всички родове от Авраам до Давид са 14 рода, и от Давид до Вавилонското преселение 14 рода, и от Вавилонското преселение до Христа 14 рода. А рождението на Исуса Христа стана тъй след сгодяването на майка му Мария за Йосифа. Преди още да бяха се те събрали, оказа се, че тя е непразна от Духа Святаго. А Йосиф мъже, и понеже беше праведен и не желаеше да я осрами, поиска тайно да я напусне. Но когато намисли това, ето ангел Господен му се яви на сън и казва: Йосифе, сине Давидов, не бой се да приемеш Мария, жена си, защото заченалото се в нея е от Духа Святаго. Тя ще роди син и ще му наречеш името Иисус,
защото Той ще спаси народа си от греховете му. А всичко това стана, за да се сбъдне реченото от Господа чрез пророка, който казва: ето девицата ще зачене в утробата си и ще роди син, и ще му нарекат името Емануил, което ще рече с нас е Бог. Като стана от сън, Йосиф направи, както му бе заповядал ангелът Господен, и прие жена си, и не познаваше, докле тя роди своя първороден син, и той му нарече името Исус. Мир ти! Чухме евангелски откъс от първата глава на Евангелието според Матей, в който се изреждат предците по мъжка линия на Иисус Христос, родилия се Спасител на света от Светата Дева Мария. С сугубата ектения. Ектенията на усилното моление. Всяко прошение от дякона хора отговаря трикратно: Господи, помилуй. Още се молим за нашия благочестив православен български народ, за неговата сила, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение, и нашия Господ Бог особено да му съдейства и да му помага във всичко. Останалите свещенослужители сега тихо се молят: Господи Боже наш, приеми от ръбите си това усърдно моление и ни помилвай по множеството Твои милости и изпрати Твоите щедрости върху нас и върху всички Твои люди, които очакват от Тебе богата милост. Настоятели, братя, света го храма се го. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, греши беззаконно, беззаконно върху. И сего ради праведни. Прибавят се и тези прошения във време на епидемия или заразителна и смъртоносна болест, когато е нас, както е сегашното положение. В момент дяконът казва: съгрешихме и беззаконствахме, затова ни постигна справедливия Твой гняв, Господи Боже наш, и смъртна сянка ни обкръжи, и се приближихме до адовите врата, но в нашите страдания към Тебе, нашия Бог, умилно викаме: пощади Твоя народ и не погубвай до край, смирено Те се молим, чуй ни и ни помилвай. Повече от всички съгрешихме и беззаконствахме пред Тебе, Владико, и макар да не придобихме покаяние, нашето моление приеми вместо покаяние и да се превърне в милост. Освободи, като всесилен от смъртоносното страдание и тежките болести, Твоите раби, които болезнено въздишат. Молим Те, скоро чуй и помилвай. И свещеникът завършва с възгласа: защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, въздаваме слава сега и всякога и във вечни векове. Амин. Огласи Ти словом истини, Господи помилуй. Вторият дякон продължи с ектенията за огласяваните
за оглашените, тези, които се подготвят за свето кръщение, да ги огласи, да ги настави със Словото на истината, Бог да им открие благовестието на правдата, да ги присъедини към своята света, Вселенска и Апостолска църква. И архиереят завършва с възгласа, да и те заедно с нас да славят Твоето на Отец и Син и Свети Дух, пречестно и великолепно име, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Вие, които сте оглашени, излезте. Оглашените излезте, които сте оглашени, излезте, трикратно приканва дяконът, та никой от оглашените да не остане, а ние верните пак и пак с мир на Господ да се помолим. От този момент огласяваните, подготвените, но все още некръстени, са напускали храма, за да останат вътре само тези, които са кръстени, които са християни, вече и които могат да участват в Светата Евхаристия, която предстои да се извърши от тук нататък. Днес това не се спазва, разбира се, но е запазена традицията да се казват тези молитви за хората, които всекидневно преминават в християнската църква. Тебе слава воссилае, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Да всякога закрилени по Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отец, Син и Свети Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Завърши ектенията. Архиереят и хорът ще започне херувимската песен. Песента, която започва с думите Иже херувими, затова наричана и херувимска. В нея се казва: ние, които таинствено изобразяваме херувимите и пеем Трисветата песен на Животворящата Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем Царя на всичко, който невидимо, когото невидимо, ангелските чинове тържествено носят. Алилуия! Тази сравнително кратка молитва се пее бавно, протяжно, за да могат да прочетат съответните молитви свещенослужителите и да извършат някои свещено действие през това време. Те започват с молитвата: никой от свързаните с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи или да се приближи, или да ти служи целу на славата, защото да се служи на тебе е велико и страшно дори за самите небесни сили. Обаче поради твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, ти действително и неизменно си станал човек и архиерей за нас, и като господар на всичко си ни предал свещено действието на тая спасителна и безкръвна жертва, защото ти единствен, Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари, ти си носен на херувимски престол, ти си Господ на серафимите и цар на Израиля, ти единствен си свят и сред светии пребъдваш. Проче тебе, едничък благ и добропослушлив, моля аз, погледни към мене, грешния и недостоен твой раб, и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест, и мене, който със силата на твоя свети дух съм облечен с благодата на свещенството, удостои да застана пред тая света, твоя трапеза, и да извърша свещено действието на свещеното и пречисто твое тяло и драгоценна кръв. И тъй пристъпвам пред Тебе, навел глава, и Ти се моля, не отвръщай лицето си от мене и не ме отхвърли и сред Твоите чада, но удостой мене, грешния и недостоен Твой раб, за да Ти принеса тия дарове, защото Ти си, който принасяш и си принасен, който приемаш и си раздаван, Христе Боже наш, и на Тебе с безначалния Твой Отец и с пресветия благ и животворящ Твой Дух въздаваме слава сега и винаги и във вечни векове. Амин. И веднага след това архиереят взе кадилницата
за да покади в светия алтар около престола, пред жертвеника, там където са подготвени даровете, пред иконостаса и към народа, казвайки покайният 50-ти псалом. Тъй като цялото настроение е покайно, настроение на разкаяние, на осъзнаване на своите грехове и недостоинства, преди извършването на Святата Евхаристия, а след това и причастяването с тялото и кръвта Христови. В 50-я псалом казваме: помилваме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме уми от моето беззаконие и ме очисти от моя грях, защото беззаконията се съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, днички, съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, уми ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и излади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърли от лицето си. И Светия Твой дух не отними от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще научат на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвести Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения Ти не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертва на правдата, възношение и всесъжение, тогава на Твой алтар ще възложат телци. Видяхме в определен момент соловото изпълнение на една от хористките, Цветелина Татанова, която изучава църковно пеене в Гърция. В това време довършва Святата Евхаристия в Светия алтар с последните молитви, които има да прочете. Като каза преди това и тихо и следните кратки молитвечки тропари: помилвай ни, Господи, помилвай ни, защото ние недоумяваме какъв отговор да дадем за нашите грехове. Но тази молитва само като на владика, ние грешните поднасяме: помилвай ни. Господи, помилвай ни, на Тебе се уповаваме. Не се прогневявай над нас прекалено, нито си спомни за нашите беззакония, но погледни и сега като добросърдечен и ни избави от нашите врагове, защото Ти си нашият Бог, а ние сме Твои хора. Всички сме дела на Твоята ръка и Твоето име призоваваме. И последната молитва към Света Богородица. Благословена Богородице, отвори ни дверите на милосърдието си, та ние, които се надяваме на Тебе, да не погинем
но да се избавим чрез Тебе от бедите, защото Ти си спасение за християнския род. Всякое нине житейско е отложим по печение. Хорът завършва първата част на херувимската песен. Да отложим всяко житейско попечение, всяка житейска грижа, защото е необходимо и полезно от време на време да изоставяме всичко това, което ни занимава ежедневно и ежечасно и ежеминутно дори всички тези грижи, които имаме за материалното, та дори ако щете и за някакви наслаждения, било културни, било други емоционални, и да обърнем погледа си към Бога, към нашия Създател, този, който промисля и запазва всички ни със своята милост. Също служителите, предхождани от свещеносец, пренасят даровете върху дискуса и изразена централната част на просфората, този малък хлебец. Тази централна част, агнецът, изобразява тялото Христово, а в чашата потира, която носи свещеникът, е виното, разредено с вода, което изобразява кръвта Христова и ще бъде претворено в такава малко по-късно по време на Святата литургия. Взимайки дискуса с агнеца, митрополитът поменава църковното началство, патриарха и синода, всички свещеници и монаси, благочестивия народ, правителстващия състав и благочестивото воинство, да ги помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и във вечни векове. Амин, отговаря хората. Твоето архиерейско достоинство да помене Господ Бог в своето царство, сега и всякога и вечни векове. Амин. Произнася свещеникът, поднасяйки потира чашата на архиерей, той продължава да поменава покойните. Блажено почивших екзархов българских Антима, Иосифа и Стефана, блажено почивших митрополитов Невроковских. Главите на Българската църква в последните 150 години, както и на Невроковската епархия от основаването и през 1894 година, Иларион, Макарий, Борис, Убития, Пимен, Натанаил. Блажено почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех вождей и воинов, пачих на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего и всех от века почивших, зде благочестно лежащих и повсюду православни християн, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда, нине и присно, и во веки веков. Титоров, приложников, дарителе, благокрасителе, предстоятеля, свещенослужителе, титорите, дарителите, предстоятеля, свещенослужителите, които се трудят и пеят в него, всички, които обучават или се обучават в страх Божий, всички, които празнуват днешния празник,
вас и всички благочестиви православни християни, да помене Господ Бог своето царство, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Хорът продължава с втората част на херувимската песен, за да приемем като цар този, когото ангелските чинове тържествено носят. Алилуя! Яко да царя всех под имем, пее хорът. Положи върху Светия престол първо дискуса с агнеца, след това и чашата. Махна кръстообразните покровци, както се наричат от тях, и ги покри с големия покровец, или така наречения въздух, с който се вее в определен момент след това. Към Господ, призовава дяконът. За предложените свети дарове на Господа се помолим. Служителите казват и следната молитва. На Тебе поверяваме целия си живот и надежда, човеколюбиви Владико, и просим, и молим, и умоляваме, удостойни да се причастим с Твоите небесни и страшни тайни на тая свещена и духовна трапеза с чиста съвест за опрощаване на греховете, за прошка на съгрешенията, за общение със Святия Дух, за наследяване на Небесното Царство, за дразновение пред Тебе, а не за съд или за осъждане. Дяконът призовава да се молим целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен. Бог да ни изпрати ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, да ни дари прошка и освобождаване от греховете ни, да ни дари доброто и полезното за нашите души и мир за света, за да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние, да имаме християнски, безболестен, непосрамен, мирен завършък на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд. Тебе, Господи,
Драги зрители на БНТ 2, в днешния неделен ден, 20 декември, неделя преди Рождество Христово, големия християнски празник, ние ви направихме съпричастни на Светата литургия в катедралния храм на Благоевград, Въведение Богородично, извършена от Неврокопския митрополит Серафим и други свещенослужители. Песнопенета изпълнява митрополитския хор и романах Неофит Рилски. Ние ви желаем преди всичко здраве и мирен и спокоен живот, далече от всякакви изпитания, които предлага днешното време, и да посрещнете и да изпратите наближаващите прекрасни и спасителни празници за много години и до нови срещи.